Рано сутринта отново сме на река Марица. Жули много яки кефали. Днеска бате му ги разцепва. Номер 1 е разцепване. Това е, защото дойдохме в 2 часа, а не в 1 и застанахме на най-кривите места. Къде е един чудесен моронаж. Браво, бате му. Дай го насам, бе. Тук сме събрали само речни бандити от този край. Брат, не мога. Ще ви представя една страхотна захранка за лебеди. Освен че работи за кефали и моронажи. Перфектно. Колко пари струва, вика, моята пишка? Петя! Даде, а твоята пишка колко струва? 100 лева. Тате, с тия пишки пара, вика, да си бе майката. Мама на чуж Гошо каза, вика, и че има кур, вика, за милиони. При! Андербет, гео, къде бяга?
Специално за софийската група. За пешката, за Киро. Аз правя тук. 9-2 направи. Сега аз ще направя нещо. Бате Емо номер 1. Вандеренде! Най-добрия, Жорката. Жорката, Жоро Мачо Мена. Ето го. Почва. Гледай сега. Така са факт. Така се прави. Димитър Топалов. Бате Емо, речни бандити е номер 1. Речни бандити. Приятели, ние не сме като Баченко, да ходим на те маркета там да продаваме риби. Ето така се прави. Браво, момчета. Така трябва да правят всички. За да има риби по водоемите, така трябва да се прави. Без да мъчим хайваните, всичко това ръчни бандити, винаги сме бандити и си останем бандити и сме номер лан. Благодаря ли на Митачето, на Батемо, на Драго, на всички рапи. Забавляваме се и сме наистина номер лан. Така е. Айде, чао!